Движа си през едни девствени местенца в гората на Сан Морец. Пътеките са някъде наблизо. Чиста импровизация, много е красиво. Сняг се вижда горе. Тук има някакви следи от животинки, сърнички. Тая пътика е образувана от тях. Много красота! Тишина, спокойствие, прекрасна природа. Сега ще се кача на едно отворено хълмче, за да видя къде води основната пътека за по-трасина. Да, ето едно хубаво хълмче, откъдето се вижда всичко. Тук някой си е правил огънче. Да, аз съм още на езерото, бе. Оля, линчка. Ай, къде е езерото отдолу? Още съм на езерото. Съвсем близо. Значи трябва да сляза някъде, надясно. Много красиво. Горе се вижда някакъв самолет. Реактивен. Тук е малко стръмничко. Много готин. Красива, красива природа. Оп! Една катеричка. Се кача по дръвчето. Катеричка. Катеричка, катеричка. Ей, къде си? Браво! Я то виждам. Браво, катеричка. Здравей, как си? Много красиво. Значи нека да трябва тук излизам в дясно до едно езеро. Много красиво. Холи моли, много красиво. Ето гората, величествена. Прекрасна, успокояваща гледка. Опсаля. Холи моли. Има и къщички. Среща се вижда някаква къщичка. Хората си живеят тук понякога. Да. Има и водичка. Затова внимавам за водичката. Много готино. Пълна импровизация. Пълна, чиста, действена импровизация. Много готино. Алячка, ручич пак. Се струва. Се вижда. Там има нещо. Като скала. Дървинка. Къде трябва да излезем? Да, вот така. Скаличка. О, голямо. Огромно дърво е било това. Супер. 100 годишно дърво е било това. С три разклонения. Холи моли. Прекрасно, наистина. Супер, супер местенци. Тестен. Само на няколко крачки от Сан Морец. От цялото. Холи мотороли. Браво. Много готино. Ручичи. Слезаме към езерото някъде. Тук
Те се внимават с водичката. Започваме. Много готино. Супер красота. Супер, супер красотичка. Браво. Много готино. Ето там има и сняг горе. Ръкичка пак. Естествено. Винаги ръкички и е къде път е долу. Слизам се на моето пътче. Оригиналното ми пътче. Съвсем, съвсем близичко. А това е птичка, или нещо друго? И това е пътечка? Или ръкичка? Изкушителна пътечка. Аз съм решил да сляза вече долу. Вече продължаваме в тази посока. Красота. Ето. Огромна, красива, величествена горичка с 100-вековни, 100-годишни дръвчета. Опа-лапа. Тропа-тропа. Някаква хубава, красива птичка се чува да пее. Супер! И къщичка. Някаква си къщичка. Гората. Съвсем, съвсем гората. Право на къщичката. Но тук понякога се живеят хора. На моята пътечка, откъде минава? Ето тук. Тук някакви яденета. Хубава къщичка. Харесва ми. Тя е моя. Катеричка по пътя си бяга. Кача се по дръвчето. Супер. Още катерички. Браво, катеричките. Какъв хубав. Уля-ля. Супер. Няма спиране. Ей, това беше за днеска.